Ако си мислите, че когато изберете мъж, който е доста по-непривлекателен от вас, той ще ви благотвори, то, дами, пригответе се за голямото разочарование. Чуйте защо. Все по-често чувам дами, че ще си фанат някой по-смотан, цитирам от тях, защото той ще гледа само тях, няма да изневерява, няма да обръща внимание на никой и направо ще ги прави богини. Но чуйте каква е истината, дами. Тези мъже са отраснали в среда, която са гледали действително доста порно. Те наистина нямат представа от действителната интимност. Дори да бъдете с такъв господин, те наистина нямат представа как да ви дадат интимност, защото никога не са били покрай истински красива дама като вас и съответно няма да могат да ви предоставят необходимата близост и интимност. Моля ви, не правете компромис със себе си, само и само да имате човек до себе си, който ще ви е сигурен. Последвайте профила ми тук и запишете лична консултация с мен. Линк в биото за сайта ми. Благодаря.